Добър вечер на всички. Уважаеми професор Стойков, уважаеми професор Ефремов, председател на Общото събрание на факултета по журналистика и масова комуникация, уважаеми гости, скъпи колеги, казвам се Николай Михайлов и съм професор в факултета по журналистика и масова комуникация, заместник декан по научната дейност. И в тази вълнуваща вечер ще имам приятното задължение да съм модератор на това събитие. Събитие, което всички знаете, е посветено на дейността, на изследванията, на влиянието, на следата и на юбилея на професор Любомир Стойков, който по своят собствен, своеобразен, неповторим и незабравим начин е оставил следа в всеки един от нас и не само. Основната цел на нашето събитие, това е сборникът, който е юбилеен, който е посветен на дейността на професор Стойков като преподавател, като изследовател, като учен, като публичен интелектуалец, като човек, който се занимава с най-различни области, в който действа в най-различни области и сфери на социалното, на културата, на медиите, да не изброявам всичко. И затова съвсем закономерно сборникът е наречен Медийна култура и комуникация и той е издаден от университетското издателство. Тоест той носи една много престижен знак на своята титулна страница. И затова сега позволете ми да започнем с професор Валери Стефанов, който е директор на университетското издателство и който да сподели няколко думи за сборника. Заповядайте, професор Стефанов. Както решите от тук. Добър вечер, дами и господа. Професор Стойков, за мен е чест да кажа няколко думи на презентацията на този сборник. Една такава книга е акт на признание. Първо от институцията университет, второ от колегиалната общност. И това ми придава особена тежест, защото да получиш признание от колегите някога е нещо повече от това да получиш признание от институциите. На вашата гради има един орден, той сигурно е много ценен и много скъп, но мисля, че тази аудитория също е един своеобразен орден, не по-малко ценен и не по-малко скъп за вас, както и тази книга, разбира се. И аз не обичам презентациите, които преразказват книгите, за които са обект на тази презентация. Затова ще си позволя в рамките на няколко минути да направя едно разсъждение по повод медиите, комуникациите, този сборник, целият този екстаз от комуникациите, тази радост от комуникациите е позната на 20 и на 21 век, но освен екстаза и радостта от комуникациите има и нещо друго, разочарованието от комуникациите, от бързината, от скоростта, от информационните магистрали. Ако използвам един образ на Робърт Пърсик с магистралите, по които се движат мъртвеци, много често по информационните магистрали също се движат мъртъвци. И в този смисъл на мен ми се ще да разсъждаваме тази вечер не само за това какъв дар са комуникациите, дигитализацията, а да разсъдим и за човека, който по някакъв начин се намира в сърцевината на съвремието. И ще ви върна към един вече стар текст преди 250 години. Това е «Що е просвещение?» Разсъжденията на Кант. Името на Кант не бива да плаши, защото той разсъждава по един много важен въпрос. Той разсъждава по въпроса за това колко човекът може да порасте. Защо човек се намира в едно
задържащо се непълнолетие. И то Кант го нарича самопричинено непълнолетие. Казано простичко, защо сме толкова безволеви, толкова зависими и в крайна сметка толкова глупави. Това е разсъждението на Кант в що е просвещение и той гледа на просвещението като подобно на Хабермас след 200 години, като един незавършен процес. Той казва, в просвещението ли сме, във века на просвещението ли сме, намираме се в неговите подстъпи и от нас зависи какво ще направим със себе си. Повтарям, самопричинено непълнолетие. Защо сме непълнолетни? Защо не можем да порастем? Отговорът на Кант. Първо казва той, защото отмързал. Нямаме силата да работим върху себе си и върху обществото. И второ, заради безволието. Нямаме волята да работим върху себе си. И той разсъждава за хората от проходилките. Кант казва така, нашите ментори, нашите гурута, всъщност са поели цялата грижа за нас. Лекарят ни лекува тялото, свещеникът ни лекува душата. Разпределили сме своята човешкост на различни арбитри, на различни ментори и затова не сме порасли. Какво означава да порастем? Това означава, казва той, да излезем от ролята си, както го казва Кант, малко грубо, казва на ролята си на говеца и да излезем от проходилките. И какво можем да направим със себе си, разсъждението на Кант? Да отидем към свободна употреба на разума. Това е просвещението. Свободната употреба на разума, което ще свърши две неща. Най-малко две неща. Първо ще направи едно по-различно общество, ще създаде един по-просветен свят и второ по някакъв начин ще промени човека. Ние ще можем да порастем. Голяма тема. Порасъл ли е човекът? Доколко е излязъл от проходилките? 200 години по-късно Фуко пише един текст, който се нарича също "Що е просвещение". И след 200 години Фуко казва, не съм сигурен, че сме порасли. По-скоро не сме порасли. Между другото, този текст на Кант го видях цитирани в сборника, мисля, че до Николай Михайлов, така че оттам ми дойде идеята да развие едно паралелно разсъждение за това какво мисли Кант за просвещението, защото мислейки за просвещението, той мисли за човешката зрялост, за обществената зрялост, за това къде се намираме. И в този смисъл разсъждението ми продължава последния начин. Медиите са поредните наставници, поредните ментори, поредните правачи на свят, на светоглед, на ценностни системи. Човекът е силно зависим от тези работилници, медийни работилници. Човекът става все по-малолетен в тези медийни работилници. Той вече не е управляван от силата на своя разум, това, което вярва Кант, а от силата на образите, от скоростта на магистралите. От всичко това, което са разписали хора като Маршал Маклуан и така нататък, медийните теоретици, които многократно се цитират в статиите от сборник. Призовават ни да се обърнем към една онтология на настоящето, т.е. да разсъдим за това какво е човекът от настоящето. И 250 години след Кант можем да кажем, според мен поне, че човекът все още е в проходилката, че човекът все още не е порасъл. Той има други ментори, други зависимости и други несвободи. Човекът отново се оплел в серията от несвободи и това е важната рефлексия, когато говорим за медиите, за тяхното битие и за всички свободи и удоволствия, които те ни предлагат. Информирайки се до смърт, казваше Нил Постман, докато се информираме, отказваме да слезем от проходилките, за които говореше Кант. Така че тези сборници са и за това, да провокират някакво размишление, да провокират някакви нови посоки на мисълта, за да можем наистина да осъществим рефлексия върху собственото си битие, върху това доколко и как можем да порастем, т.е. да отидем към присъщата ни и полагаща ни се зрялост, а не да си останем в проходилките. Благодаря ви за вниманието. Благодаря ви, уважаеми професор
Стефанов. Уважаеми колеги, както много точно беляза професор Стефанов, едно подобно събитие е израз на признание, израз на авторитет. Идеята за сборника не се роди от само себе си, тя беше организирана и вдъхновена, така бих се изразил, от инициативен комитет, в който присъстваха изключително значими и важни влиятелни фигури в полето на социалното, хуманитарното, литературното познание. Така че сега с удоволствие ще се обърна към председателя на Общото събрание на нашия факултет, професор Ефремов, който заедно с това е председател на инициативен комитет, който може да каже няколко думи за сборника и за всичко, каквото той предстои. Заповядайте, професор Ефремов. Скъпи колеги, уважаеми гости, добре дошли, както винаги сте били в този факултет и в тази аула. Ще се опитам да бъда максимално кратък и да... значи не знам дали при вас как е, но при мен като се каже сборник юбилей и някак си първата асоциация това е за... не за край на пътя, но все пак за някакъв заключителен етап, айде така да го кажа. И погледнато формално, 70 години, юбилеен сборник, съвсем правилно. Но аз ще се опитам да видя нещата от друг ъгъл, понеже съм, не крия, приятел с Любо Стойков от ужасно много време, то е срамно да кажа от кога, от колко. От миналия век. От миналия век, да. Съм абсолютно убеден, има хиляди примери в световната литература, история и така нататък, когато творци правят най-зрелите си произведения, най-хубавите, когато са на една по-зряла възраст. Класически пример давам, не е оригинален, но за сметка на това е показателен. Гьоте, който пише Мариенбадска елегия, най-класическият пример за нежност в немската лирика, той пише на 76 години. Не казвам, че е по-силно от Фауст, но по-нежно и по-лирично при всички положения. Да не изреждам примери, всички ги знаете, за подобен тип развитие. И от тая гледна точка, аз съм убеден, че този сборник и това наше събиране и годишнината на Любо е просто етап в неговия творчески път. И когато сърцето е младо, а ума свеж, а при него безспорно е така, съвсем от сърце пожелавам след 10 години да се съберем по подобен повод, по подобен сборник. Честито, Любо! Благодаря ви, уважаеми професор Ефремов. Уважаеми колеги, сборникът е изграден по всички правила на книгоиздаването. Той притежава, освен инициативен комитет, също така и съставители. Така че сега позволете ми да се обърна към доцент доктор на науките Мария Попова, която е първият съставител, заедно с професор Пешева, но за сега заповядайте, доцент Попова, да. Благодаря. Моята е задача да разкажа малко повече за това какво съдържа сборника. Както разбрахте, идеята за създаването на този сборник дойде, тъй като уважавани от всички нас професор доктор на науките Любомир Стойков миналата година през май навърши 70 години. И катедра История и теория на журналистиката и колегите от факултета по журналистика и масова комуникация, колегите от Университета за национално и световно стопанство решихме да се обединиме зад идеята за създаването на такъв юбилеен сборник.
Заглавието на този сборник "Медийна култура и комуникация" всъщност обединява една малка част от много разнообразните научни, професионални и творчески интереси на професор Стойков. Тук съм си отбелязала в областта на културата, разбира се, културата, която ни обединява всички нас, но и медии, журналистика, мода, лайфстайл журналистика, връзки с обществеността, бизнес комуникация, политическа комуникация, ивент менеджмент, изграждане на имидж и така нататък. Оставям едно многоточие. Всеки от авторите, които се включиха със свои статии в този сборник, е имал възможност да се докосне по различен начин до личността на професор Стойков. Повечето от авторите сме негови студенти, в последствие колеги, преподаватели в Софийски университет и в УНСС. Други автори пък са негови приятели и колеги, с които заедно са изграждали академична кариера. Но всеки, който познава професор Стойков и имал възможност да общува с него, знае, че винаги може да разчита на него, може да разчита на ценните му съвети, на неговата помощ. При това не е само от гледна точка на някакъв вид професионална помощ или някакъв вид научни интереси, но и съвети по отношение на това как да работи с студентите, как да се държи с останалите колеги. Щастлива съм, че сборника наистина се получи много богат като теми и като позиции, много задълбочен и прецизен като научни изследвания. Статиите обхващат много и различни области. Области от областта на културата, модата, публичната комуникация, журналистиката. Според мен могат да бъдат очертани няколко по-общи линии, които обединяват различните посоки в този сборник. Може би по-съществената част от статиите се опитват да изследват значението и влиянието на медиите върху съвременното общество, като особен акцент е поставен върху връзката медии и култура. Оценката е направена през две перспективи. При първата, медиите са възприети като среда, в която културните продукти могат да бъдат популяризирани с цел да бъдат използвани в дейността на хората. А в другата перспектива, медиите сами по себе си са продукт на културата, при това на различни и национални и исторически общества, показател за технологичното, но социално и културно развитие на тези общества. Тъй като актуалните теми през последните години са темите за дигитализацията, за дигиталните медии, за социалните медии, за изкуствения интелект, това също е намерило място в доста от текстовете в този сборник. Интернет се оказва онова пространство на знанието, в което са складирани глобалните културни постижения. Много от тях, от тези постижения вече са достъпни за повечето хора, пряко като личен акт на ползване или косвено като модификация на разнообразните приложения и платформи, които всички ние използваме. Друга част от статиите в този сборник е поставен акцент върху темата за журналистиката. Журналистиката като професионална дейност, но и като наука в рамките на съвременното общество. Представени са нейните постижения като актуалност, социална рефлексия, задълбоченост, персонализация, необърнато внимание на някои от съвременните проблеми, с които се сблъскваме, като темата за медийната етика, която поставя на преден план пред всеки един от нас не само темата за дезинформацията и за комерциализацията на медийното съдържание, но и за нуждата от спазване на етични стандарти, особено по теми, които са чувствителни за всички хора. Теми, свързани с защита на личното пространство, с защита на жертви на престъпления или пък защита на деца. Така се подчертава, че свободата, която това все по-разширяващо се медийно и дигитално пространство ни предоставят, вървят заедно с изключителна отговорност пред обществото. При това не е само за представянето на обективна и достоверна информация, но и за защита на ценностите и нормите на всяко едно общество. Друга теми, които също могат да бъдат открити в сборника, са тези за равнопоставеността на публичното и на дигиталното пространство, за развитието на специализираната журналистика, за появата на нови жанрови форми при представянето на книги, темата за политеймънта, една тема, която самия професор Стойков активно наблюдава. Авторите в сборника интерпретират тези проблеми през позитивите при изграждането на имидж на политици и на публични фигури,
но и през дефицитите, които публичната комуникация налага пред съвременното общество. Разбира се, важна тема, която присъства в сборника, е темата за развлечението. Развлечение чрез забавна музика, чрез управление на музеи, темата за хумора, нуждата от повече самоирония, приятелска насмешка от страна на публичните личности, темата за вица в облеклото или в поведението, в общуването между хората. Разбира се, и темата за интелигентния хумор, който самия професор Стойков притежава. И разбира се, в сборника не е пропусната и голямата тема за модата, най-вече като преглед на заслугите на професор Стойков за утвърждаването на модната журналистика, но и очертаване на актуални тенденции в областта, специфики на различните пиар събития в областта на модата, кризисните комуникации при модната индустрия, наличието на креативни индустриални клъстери за производство на модни стоки. И разбира се, значима част от статиите в този сборник са посветени на изключително многопосочното научно и журналистическо творчество на самия професор Стойков, неговата активна, смела, разпознаваема журналистическа дейност като моден журналист, водещ на поредица от собствени телевизионни предавания, автор на множество документални филми. Направен е преглед и на доста от неговите статии и книги, на цялостния му принос за развитие на българската наука. Всички автори отчитат нещо важно. Колко внимателен, коректен и добронамерен човек и колега и преподавател е професор Стойков, но и колко отдаден, целенасочен, мотивиран и безкомпромисен е по отношение на работата си, съумявайки да съчетава множество професионални дейности. Преподавател в 3 университета, моден експерт, журналист в различни медии, учен с множество и значими изследвания, пиар специалист, културолог, ментор за своите студенти, дипломанти и докторанти и добър приятел за много от нас. Честит юбилей, професор Стойков, и симпатията е взаимна. Много благодаря. Благодаря ви, уважаема доцент Попова, за погледът, който дадохте върху съдържанието на този наистина важен и интересен сборник. Уважаеми колеги, професор Стойков, както многократно отбелязаха уважаемите колеги, които говориха преди мен, някакси е изкушен от темата за красивото, от темата за прекрасното. В критика на способността за съждение, втората част аналитика на възвишеното, Кант говори за продуктивната способност за въображение, която е пряко свързана с изкуството, с интереса към прекрасното. И затова сега с най-голямо удоволствие ще се обърна към професор Серезлиев, който аз познавам като почитател на красивото, на прекрасното, на неговото осмисляне. Той е ректор на театралният колеж Любен Гройс и ще го помоля да сподели. Заповядайте. Малко сложна нотация. Уважаеми колеги, скъпи гости, приятели, професор Стойков, бих започнал с това, че ще се придържам към един текст все пак, защото дамокливия меч на 45 минути дебна отгоре и всъщност всичко ще бъде овладяно. Така или иначе, за мен е висока чест, истинска професионална удовлетвореност, възможността да се включа в представените на чудесния юбилеен сборник медия на култура и комуникация, посветени на 70 годишния юбилей. В известна степен моят патос ще бъде насочен тук към личността в медийната култура и комуникация. Това е нещо, което според мен е особена важност и в днешно време, и в исторически аспект. И повода да се събереме днес в тази знакова зала, аула магна на факултета по журналистика към Софийския университет, далеч надхвърля обичайните очаквани рамки на едно представяне на юбилеен сборник, най-вече поради забележителното множество от блестящи пресечни точки между авторитетната научна и академична кариера и, разбира се, забележителния професионален път на
юбиляра. Ще се опитам в краткото си изказване пред вас да приложа, а ако успея да пресека няколко от приоритетните акценти според мене. Те са в широкия регистър между академичните и професионалните рамки и перспективи, очертани от дейността на професор Стойков и личните ми интерпретации в контекста на нашето успешно сътрудничество през десетилетията и бих добавил за щастие чудесно приятелство. Както някъде отдявам беше казал, вчера, ония ден, вече 30 години. Изкушавам се да представя пред вас моята лична метафора за ярки и отличим персонален бранд на професор Стойков, като с нея ще се опитам да обобща и оценката си в посочените по-горе академични и професионални, защо и не и чисто човешки дименсии на развитие и прогрес. Пътя си професор Стойков успява във всеки един проект, академичен, научен, професионален, почти ад хок да създава изумителни и оптимално действащи екипи от колеги, които някак неусетно се превръщат в съмишленици в постигането на бляскави резултати. Дали това ще бъде нова иновативна магистърска програма, звездно събитие от креативните индустрии или интегрирани бранд комуникации, очевиден е неговия концептуален, патентован, персонален модус операнди, да синхронизира по един очарователен начин, специфичен само за него, мениджмънта и творческата енергия. В този смисъл, за мен професор Стойков е онзи своеобразен концептуален камертон, който дава очакван и верен тон, като събира в една амалгама високите академични и професионални критерии с така необходимия и търсен, очакван, липсващ и невероятно капризен творчески импулс. Впрочем, последният пореден пример в това отношение е инициирането на забележителния юбилеен сборник, който фокусира усилията и бляскавите резултати на авторитетните ни колеги, но и разкрива широки и светли перспективи пред творческите импулси. Както техните, но така и нашите като читатели. И това наистина е забележително. Както беше забележителна и неговата роля като един от създателите и в последствие почетни председатели на Българската академична асоциация по комуникации, успя не само с лекота да ни обедини, но и да ни вдъхне чара на академичните предизвикателства и свободи. Професор Стойков, скъпи приятелю, Любо, прими моите поздравления и пожелания от сърце за крепко здраве и творческа енергия. Бъди все така вдъхновен и вдъхновяващ. Мога да го прочета още веднъж. Всякак. Благодаря ви, уважаеми професор Серезлиев. И така, уважаеми колеги, сега с най-голямо удоволствие се обръщам към професор доктор Маргарита Пешева, също съставител на сборника, която да сподели своите впечатления и своите наблюдения върху него. Заповядайте, професор Пешева. Уважаеми колеги, за мен е много висока чест да представя професор Любомир Стойков и като учен, и като телевизионен журналист. Направих негов портрет, който е публикуван в юбилейния сборник, но бих искала да кажа, че този портрет е публикуван в история на българската телевизия и той е един от 15-те портрета, които проследяват 70-годишната история на телевизията в България. Така че тук съм взела само малки щрихи от този портрет. Хомо Фабер и Хомо Луденс – двете роли на Любомир Стойков. В дългата си научна и медийна кариера Любомир Стойков едновременно изпълнява две основни роли – на Хомо Фабер и на Хомо Луденс. Той без съмнение е Хомо Фабер, работещ, създаващ човек. Научните му занимания го представят като създател на много бакалавърски и магистърски програми, работа с студенти от Софийския университет, Университет за национално световно стопанство и Националната художествена академия. Той наистина е човек на научното действие. Той
е създаващ човек. И това не са глупави и празни думи. Той е създаващ човек. Същевременно той е homo ludens, играещ човек, който професионално се занимава с култура и пиар, с моден дизайн и фешън комуникации. Председател е на Академията за мода. Учредява и развива първите национални награди за постижения в сферата на модата «Златна игла». На терена на българската модна индустрия, пиар комуникацията и лайфстайла той безспорно е играещ човек, който творчески създава нови територии за развитие на пиара в областта на българския стил, моден дизайн и лайфстайл. И бих добавила, че той е най-добрия. Любомир Стойков е автор на десетки документални филми и кореспонденции за модата и стила от Ню Йорк, Париж, Лондон, Милано, Рим, Торонто, Москва, Атина, Кейптаун, Хайделберг, Шанхай, Барселона и много други. 14 години последователно води 3 много известни телевизионни предавания за мода и лайфстайл: «Блясък», «От игла до конец» и «Чаровната диктаторка» в Българска национална телевизия, Нова телевизия и телевизия 7 дни, които образоват телевизионния зрител за модата у нас и по света. Той е носител на десетки награди, включително и най-високата орден Свети Кирил и Методий Угърлие, за особено значими заслуги в областта на културата. Любомир Стойков е интелектуалец и ерудит във всяко едно отношение. Обича парадоксалния литературен стил на Оскар Уайлд. От българските автори предпочита Димитър Димов и Йордан Йовков заради тяхното умение да вникват в дебрите на българската душа. Смята, че всеки образован човек у нас трябва да притежава 3 основни книги. Едната е Библията, втората е записките на Захари Стоянов и третата е Бит и душевност на българския народ от Иван Хаджийски. В документалните си филми, посветени на известни модни дизайнери, използва един и същ слоган: «Симпатията е взаимна». Смята, че публичността е претъпкана от фалшиви светски хора, за които модерното облекло цели да прикрие липсата на добро образование, знания и опит. За него истинските светски хора имат богата духовност, тежат със своята интелигентност и култура. В интервюто на Светослав Иванов в предаването 120 минути, озаглавено «Джентълменът и звездите», Любомир Стойков формулира своето кредо, което от години отстоява. Знанията имат смисъл, казва той, когато дават плодове. Стилът издава характера и културата на човек. Той е еманация на духовното у човек. Любимата ми българска дума е вдъхновение, защото тя дава смисъл в нашия живот. Най-важното е духа, вътрешната мотивация да не спираш и вървиш напред. Най-искрени пожелания за нови книги, нови филми от света на модата, нови пиар стратегии за мода, лайфстайл и публична комуникация. Честит юбилей, Любо, благодаря ти и се гордея, че те познавам. Благодаря ви, уважаема професор Пешева, за вашето чудесно изказване. Уважаеми колеги, сега ще имам възможността и аз като човек, който имаше високата чест да присъства като автор в този сборник, да споделя няколко думи за това, защо се насочих към темата, която съм се опитал да разгледам, разбира се, в контекста на творчеството и на цялостната научни изследвания на професор Стойков. Както споделих и с него, моето запознанство, макар и задочно, е много, за разлика от това на професор Ефремов, е задочно, но то е доста също отдавна, когато бях, прощавайте, в някога боеспособната българска армия и ми попадна книгата «Чаровната диктаторка», която толкова ме впечатли, че си спомням, че няколко пъти обръщах титулната страница да видя кой е авторът на този изключително интересен поглед върху
върху модата, върху публичността, макар че там не присъства точно това понятие, то се появява по-късно. И бих казал, че запознанството ми с тази книга ме насочи по-късно към книгите и разсъжденията и на Бордио, на Рокамора, на всички тези големи имена, които работят с модата като, как да кажем, с публичната стойност на модата като социален феномен. Но това, което най-много ме привлече и аз бих могъл да се определя като негов последовател в творчеството, в научното творчество на професор Стойков, това е умението му широко, обширно, задълбочено да разсъждава върху всички проявления на публичното и то най-вече в неговата проява и в неговата промяна в дигитална среда. И именно това е посветена и моята скромна статия. Надявам се, тя ще бъде полезна на всички от тези, които я прочитат и ще покаже добре какъв е приносът на професор Стойков в тази област. Сега, уважаеми колеги, тъй като сборникът е пред нас и ние всички тук сме изкушени от книгите, ще си позволя да прочета един текст от Валтер Бенямин, от неговото известно берлинско детство, който беше издаден в един сборник "Естетика на медиите" и който според мен описва много точно, ще го прочета, професор Стойков, уважаеми колеги, за да не развалям изказа на Бенямин с моите нескопосани преразкази, и който много ясно описва вълнението, което предстои на всички, които ще се сблъскат с този сборник, и вълнението, което аз изпитвах, интересът, който аз изпитвах, когато четях книгите на професор Стойков. Ето какво пише Валтер Бенямин. Блаженството, изпълващо те, когато го вземаш в ръце, едва осмелил се да наникнеш вътре, беше същото като на гостинина, прекрачил прага на замък и не смееш да обходи с възхитен поглед дългите коридори с стаи, през които преминава, за да стигне до своите покои. Затова пък как изгаряш от нетърпение да се оттеглиш в тях и да разтвориш книгата. Благодаря ви, професор Стойков, и на добър час. Благодаря ви. Сърдечно благодаря, професор Михайлов. И така, уважаеми колеги, сега с най-голямо удоволствие давам думата на професор Стойков, който да каже няколко думи. Заповядайте, уважаеми професор. Скъпи приятели, колеги, съмишленици, най-напред искам да благодаря за тази наистина много голяма чест, която Софийския университет, факултета по журналистика ми оказва с издаването на този сборник, и да изразя много специална признателност на всички автори, много от които тази вечер са тук в Аула Магна, както и специално да благодаря на моята любима катедра, в която съм десетилетие, история и теория на журналистиката, която всъщност инициира издаването на тази книга. Нещо, което бих искал да споделя с вас съкровенно, е, че по волята Божия и по моята лична воля и страст, научната ми, преподавателската ми, творческата ми дейност беше оформена, дизайнвана, както се казва, от няколко генерални мотива, от няколко сублимни интереса. Това са зоните на културата, медиите, комуникацията, стила, изкуството и красотата. Върл противник съм и отколешен враг на казионното, баналното, тривиалното и трафаретно говорене и писане, на каканиженето и папагалското повтаряне на всеизвестни истини. Затова още от студентския си период, 70-те години,
тъй като аз съм завършил факултета по журналистика, точно тук, тази сграда, която може би някой от вас не знае, че това е първата сграда на Софийския университет. В самото начало той се е помещавал в тази сграда, а тази аудитория, тук има и колеги от моя курс, като Боряна, като Васко, се наричаше Каляшки. Тя беше доста далеч от днешния така неопостмодернистичен вид или във всеки случай хай-тек пространство. По-късно, след студентските години, като журналист, университетски преподавател, анализатор, коментатор, бях обсебен от желанието да разказвам, да анализирам, да интерпретирам горещи, но не разработени теми и феномени. Не само в научен аспект, но и като практически казуси. Сред тези теми и феномени са поп-културата, масовата култура, кича, модата, субкултурата, поп-арта, публичния образ, репутацията, политическия лайфстайл, политеймънт и други. В това число и различните естетически и социално-културни противоречия, контрадикции и девиации. Убеден съм, че медийната култура, на която е посветен на този сборник, може ли да помоля само? Медийната култура, на която е посветен на този сборник, всъщност е перфектният индикатор на вкуса и стила, на силата на духа, но и на размерите на бездуховността. Медийната култура има шанса максимално да либерализира изкуството, но и отговорността да ограничи и стопира опошляването, опростачването, профанирането като крайни деградиращи процеси. В ранния си период съвсем интуитивно, а по-късно логично и разсъдъчно изградих своето академично кредо, което гласи: новото в науката е немислимо без анализа на маргиналните, на второстепенните на пръв поглед, подценявани или високомерно пренебрегвани факти и феномени. Не съжалявам, че избрах това поприще, че избрах тъкмо този подход. И до ден днешен, пък предполагам, че и до края на живота ми ще бъде много интересно тъкмо това, да разгадавам неразгадаемото, да намирам смисъл в дребното, да потвърждавам и преоткривам швейцарската поговорка, която гласи, че вътрешността на малкото нещо е голяма. Щастлив съм, че авторите на юбилейния сборник Медийна култура и комуникации, издаден в моя чест, са уловили и подчертали тази изключително важна особеност на моята научна продукция, на моя професионален опит. Техните публикации, без значение дали пряко са посветени на сферите, в които работя от десетилетия, са признание и ласкава оценка. Но много от публикациите, които са изключително ценни, не са свързани с мен, но са свързани с теми и проблеми, по които аз работя. Те се отнасят до този тематичен спектър, който мога да кажа, че е и мой спектър. Така че признателен съм им за тези много силни думи, за тази много ангажираща висока оценка, че извървяният от мен път, университетски път, е верен, а постигнатите резултати достойни. Софийският университет Свети Климент Охридски и факултетът по журналистика са върховна моя съдба и непресъхваща любов. Благодаря на всички за доверието и признанието. Благодаря. Благодаря ви, уважаеми професор Стойков.
Уважаеми колеги, юбилейният сборник, на който сме се събрали да обсъждаме, да отбележим, дори да празнуваме, съдържа 21 материала, статии, някои студии, които бяха описани и от доцент Мария Попова, и от професор Стойков, тематично, съдържателно. На всяка цена искам да отбележа, че той въвежда читателя с един чудесен предговор, увод, написан от нашия уважаван декан, професор Веселия Вълканова, която много точно и много конкретно описва основните полета, основните етапи в работата на професор Стойков. Тя също е негов студент, така завършва и самия предговор. Голяма част от авторите присъстват тук и те са изявили желание, и аз съм ги записал като модератор при мен, да кажат по няколко думи за сборника. Така че ще ги помоля с цялото ми уважение да се опитат по-делово да изкажат, тъй като съм сигурен, че може да говорим много. А след като завършат те, всеки един от вас, уважаеми колеги, ние сме се подготвили, ще има възможност да сподели своите мнения, да каже каквото намира за необходимо. И така започвам с колегите, които са се записали. Започваме с професор Василев, след това доцент Мария Николова. Заповядайте, професор Василев. Заповядайте, професор Василев. Аз излизам тук, за да проверя така лицата на тази прекрасна аудитория. Симпатията е взаимна. Професор Стойков, то е очевидно, ще бъда съвсем делови. Уважаеми професор Стойков, скъпи приятелю, мога да се обърна така и изкарам този лист, защото съм направил една аритметика. 20 книги, стотици статии, 50 документални филми, десетки телевизионни предавания. Даваме ли си сметка, аз поне съм си дал, колко време съм прекарал, колко академично и журналистическо време съм прекарал с професор Стойков. Най-основните му трудове са около 5000 страници. Без тези облечени там в телевизионните дрехи и по страниците на печата още от 70-те години. Направих тази проста аритметика, за да има яснота, според която, ако се чете по 4 часа на ден, тези страници на професор Стойков се прочитат за около 2 месеца. Не знам колко време трябва после да бъдат осмислени. Следователно, професор Стойков, вие сте дал на всеки един от вашите студенти, докторанти, колеги, зрители много месеци в професионалния им живот, който е свързан с медии, с комуникации и най-вече с култура. Аз съм един от скромните автори в този сборник, великолепен сборник и като съдържание, държа да отбележа, и като издание. И изпитвам едно, как да кажа, интелектуално удоволствие от прочетенето във всяка една статия или студия в него. Пожелавам го на всеки, който още не го е разлистал този сборник, да го направи, защото със сигурност ще бъде провокиран, ще има отношение и разбиране към контекста и значението на различните културни и медийни явления. За мен наистина медийните и културологичните изследвания на професор Стойков са един своеобразен културен хиперлинк, както съм си озаглавил и статията, който прави света достъпен, много достъпен за културното многообразие и най-вече за медийното въздействие. Те са дарба и умение да се концептуализират културните тенденции, то в пресечните точки на културология, медийна теория, изкуствознание, политическа и бизнес комуникация. Така че, уважаеми професор Стойков, вашите културни хиперлинкове създават една представа за културната личност и медийния човек в нея, за култура и медии, които трябва да се мислят заедно. И тук си отбелязах нещо, докато слушах и колегите. Професор Серезлиев спомена за модус операнти.
аз ще кажа за модус вивенди, за начина на живот, а начина на живот на професор Стойков и академичен, и професионален, и всякакъв е медии и култура. Благодаря ви. Благодаря ви, професор Василев. Доцент Николова, заповядайте, или може от място, имаме микрофон, както прецените. След това се готви доктор Гъркова. Заповядайте. Благодаря. Доцент доктор Мария Николова, Университет за национално и световно стопанство, катедра медии и обществени комуникации. Никак няма да преувелича, ако кажа, че професор Стойков проявява една академична дързост, когато преди толкова години, колкото за неговата академична кариера, започва да изследва теми като културата, модата, лайфстайл журналистиката, имиджмейкърството, връзките с обществеността, когато мога да кажа, че те са леко екзотични. И особено интересно е това, че той успява да намери нишови теми в тях, които да концептуализира толкова добре, че те да бъдат достъпни не само за академичната среда, не само за студентите, но и за обществеността. Подобно нещо правят много малко хора и затова искам да подчертая, че той успява да изведе тези теми от академичната среда, от закостенелостта на академичната среда. Също така искам да подчертая нещо много важно. Професор Стойков е един от малкото преподаватели, които успяват да съчетават успешно професионална практика. Това е човек, който успя да развие нишовия пиар на модата в България и да помогне на много български творци не само да станат познати имена в България, а да им даде възможност да излязат и на световна сцена. Затова, професор Стойков, ви пожелавам да предавате нататък вашето вдъхновение, така както го предадохте на мен. Всъщност тази статия, която написах в сборника, е благодарение на един наш разговор, който имахме, и той ме вдъхнови, тя си чакаше своето място и смятам, че си го намери в най-подходящия формат, в най-подходящия сборник. Благодаря ви сърдечно, пожелавам ви творческа енергия и академична дързост. Благодаря. Благодаря ви. Колеги, това беше изказването на доцент доктор Мария Николова, която е ръководител на катедра медии и комуникация, катедра ЮНЕСКО към Университета за национално и световно стопанство. Сега нашата колега доктор Ирина Гъркова. Доктор Гъркова, може би заради медийното отразяване е хубаво да дойдете тук, да стоите с гръб към уважаемата публика. Така ще се помоля останалите колеги да идват тук. Заповядайте, доктор Гъркова. Благодаря, професор Михайлов. Уважаеми професор Стойков, уважаеми колеги и гости на прекрасното събитие, за мен е изключителна чест и много голяма привилегия да бъда сред авторите в сборника. Поздравления и за професор Стойков и за останалите, които се включиха с статии вътре. Аз ще си позволя съвсем накратко да акцентирам върху нещо, което мисля, че е много важно, само част от изключителните умения на професор Стойков. И това е умението да комуникира с младите хора така, че да успява да ги респектира. С изключителната си ерудиция, да ги учи, с безкрайните си познания в много области, енциклопедични са неговите познания, но и да ги вдъхновява, да ги мотивира, да показва в практиката как трябва да изглежда едно събитие, как да бъде отразено то, да е добронамерен през цялото време, така че да може да спечели и доверието, и симпатията на младите хора. Включително с уменията си, свързани с новите технологии, подчертавам, тъй като за много поколения, включително и за моето, това е предизвикателство, а за младите колеги, студенти, не. Бих казала, че професор Стойков е пример и в това отношение, за мен включително, както и учител в много области на познанието.
Изключително съм благодарна още веднъж да мога да присъствам тук на това събитие и пожелавам на уважаемия професор да не се разделя никога и да бъде следван и да води под ръка любимата си дума. Вдъхновение. Поздравления! Благодаря ви, доктор Гъркова. Сега следващият колега, който е заявил участие, това е ръководителя на катедра История и теория на журналистиката, тук в факултета по журналистика и масова комуникация, професор доктор Светложар Кирилов. Заповядайте, професор Кирилов. След това да се готви професор Ивайло Христов. Заповядайте, професор Кирилов. Уважаеми колеги, тези, които говориха преди мене, споменаха за заслугите на професор Стойков в много отношения и неговите изследвания. Аз малко така ще взема по-нетрадиционен подход. Той е казвал, че в своите часове често разказва анекдоти и вицове и се шегува, че в много случаи студентите често запомнят по-скоро от това, отколкото други важни неща от неговите лекции. И затова аз по-скоро бих споделил като форма на закачка няколко истории, свързани с дрехите и модата, тъй като това е една от основните теми на изследванията на професор Стойков. Разказва се, че в двора на Краля Слънце, Луи 14 във Франция, група придворни решили да се направят шега с един благородник. В нощта, която е била преди 1 април, те приготвили дрехи, които били точно същите с тези, които той е носил, обаче били много по-тесни, няколко номера по-малки. Когато на сутринта на 1 април благородника се опита да се облече, видял, че това е много трудно, поради много по-тесните дрехи. Придворните около него започна да го убеждава, че той страда от някаква много тежка болест и трябва да извика лекар, който да го прегледа и да му предложи лечение. Благородник се съгласил, извикали лекар, който всъщност бил мним, който знал за шегата, който уж прегледал внимателно благородника и му преписал рецепта и му казал, че трябва да я следва много внимателно. Когато благородникът проча рецептата, там пишело разпори си шевовете. Може би за тези, които се борят с надморното тегло и напълняването, може да има известна малко по-горчива ирония. Така, друга история, свързана с известен физик Алберт Айнщайн, който в зрелия си период работи в Съединените щати. Там, където работил в това градче, един негов познат го срещнал и му направил впечатление, че палтото на Алберт Айнщайн е твърде износено, старо, уръфано и му казал, защо не си купиш някое по-ново, по-престателно палто. И Алберт Айнщайн каза, защото тук никой не ме познава. След време, след месеци, същия познат срещнал пак Алберт Айнщайн, който бил отново с това старо уръфано палто и му казал, добре да е, защо все още с това палто, на което Айнщайн с усмивка отговарял, сега вече всеки ме познава, така че няма нужда да се купувам ново палто. И последната история, която ще кажа, е свързана с бикините. Когато те се появяват, в модата са били нещо революционно. Твърди се, че това е станало на плажа в Лисабон в началото на 50-те години на 20 век. Една млада французойка носила бикини на плажа, което било напълно голяма новост за тогавашните нрави. И съгласно тогавашните по-строги правички, един полицай дошъл при нея и обясни, че съгласно разпоредбите, жените на плажа трябва да носят бански костюм, който е само от една част. На която французойката отговаряла и какво ще им препоръчате, коя от двете части да сваля?
И така, честит юбилей, професор Стойков, и се радваме, че отбелязвахме днешния. Благодаря ви, уважаеми професор Кирилов. Сега да продължим с професор Ивайло Христов от катедра медии и обществени комуникации, като ще помоля професор Оливера Кръстева, която е последната заявила, да се подготви. Благодаря. Уважаеми професор Стойков, уважаеми колеги, дами и господа, след тези проникновени думи на толкова известни личности, аз едва ли мога да кажа нещо, кой знае какво, но просто искам да споделя няколко неща, които са ме вълнували от нашите кратки, но ползотворни и вдъхновяващи срещи с професор Стойков. На първо място, професор Стойков е от хората, които обичат да помагат и то да помагат безрезервно. Познавам хора, които пречат и то съзнателно пречат. Познавам хора, които несъзнателно пречат, обаче ефектът е един и същ. Професор Стойков, бил съм жертва, но така пострадал и от едните и от другите в някакви моменти. Професор Стойков е човек, който е отворен нито и от едните, нито към другите, отворен към болката, към тревогите и към кариерното израстване на всеки човек. Човек, който не изпитва ревност към това някой да влиза в неговото поле, да се занимава с неговите проблеми, една стародавна болка на българската академична наука. Така или иначе, вие не може да глътнеш цялата земя. Остави и за другите хора. На второ място, винаги ме е впечатлявало многообразието и широтата на неговия разнолик талант, на неговият творчески калейдоскоп, както тук беше казано в едно изказване. Казаха се достатъчни неща в тази сфера. Искам само да кажа, че в науката е важно да имаш характер, но важно е да имаш и късмет. Мисля, че професор Стойков има и таланта, и характера, но има и късмета. Какво имам предвид? Той тръгва в едно ново направление, още през 80-те години професор Иван Славов го открива. Това е модата, една тема, която не беше чак толкова много интерпретирана, дискутирана, въобще не беше в информационния поток главния информационния поток на българската наука. И това е много важно за него, защото тя вече като снежна топка отваря пътя и към другите творчески области, с които той се занимава. Лайфстайла, комуникацията, фирмената култура, нали, и така нататък. И това е много интересно, защото винаги има един въпрос, дали темата търси човекът, в случая Любомир Стойков, или той я търси. Аз мисля, че тук имаме поравно и от едното, и от другото. Но така или иначе има късмет той в това отношение, защото захваща теми, които в края на 80-те и началото на 90-те години вече са актуални и които по-късно тази актуалност се разраства с геометрична прогресия. И на последно място, не по значение, професор Стойков така има някакъв степен писателски и белетристичен талант. И в това отношение той е привърженик на идеята за социологизация на науката. Кое имам предвид? Преди години аз имам една документална книга за Марко Семов и правих интервю с Георги Бакалов, тогава заместник ректор на Софийския университет. И той употреби този термин и той разви тезата, че в сферата на обществените и хуманитарните науки трябва да имат тезите и книгите да имат широк кръг от обращение и ако те са затворени в своите академични среди, те не могат да изпълнят своята социална роля и социална функция. И това е характерно за всички книги на професор Стойков, които се четат и от професионалисти, но които могат да бъдат четени и от широк кръг читатели. Аз не смятам, че това е минус. Точно обратно, това е плюс и това го прави не случайно толкова разпознаваем. И накрая, аз съм го казвал, говорили сме с него, ще го повторя пак. Виждам професор Стойков като един неистов любовник. Става просто в широкия смисъл на думата. На жените, на природата, на нормалното човешко общуване. И както казва той, радвайте се на живота, но не му пречете и той да ви се радва. Така че много благодаря и на добър час, нови книги, нови успехи и най-вече да има работа, защото както казваше Хайтов,
Работата е синоним на живот. Благодаря. Иво, благодаря ти, приятел. Съгласен съм. И така, уважаеми колеги, сега продължаваме с професор Оливера Кръстева от катедра История и теория журналистика. Заповядайте. Благодаря ви. Здравейте, колеги. Най-трудна е моята задача. Като човек, който се изказва в края, трябва да се опитам да обобща казаните до тук неща, а и да обобща моето познанство. Не искам да казвам като Любо Стойков от миналия век. Първо от студентските години, след това колегиално. Но има някои неща, които бих искала да акцентирам в професионално отношение. В последните 10 и повече години професор Стойков много активно работи върху политическия лайфстайл, върху политическата комуникация и политическият имидж, така нареченият инфотеймент и политтеймент, с които са свързани последната му книга медии, политическа комуникация и медиа метаморфози. Характерно за професор Стойков е, че в цялостното си многоаспектно творчество, многообхватно, както и в медийните му изяви, той анализира и аргументира многообхватно проблема за връзката между политическия имидж, репутацията и авторитета. Важните аспекти в политическата комуникация, разбирането за политтеймента, излъскването на увреденият имидж, туширането на гафове и скандали. Като човек от неговата катедра, той умееше да излъсква понякога не само политически гафове, а и някакво напрежение, когато се създава в колегиални среди. Тоест, адмирации за тези негови качества. Посланията в неговите научни изследвания не са строго рамкирани, а са многопластови и полифонични от една страна, от друга те винаги напипват някакво неизследвано поле. Например, в политическия имидж и лидерската комуникация да бъде разглеждана адекватно корелацията между имидж, репутация и авторитет. Според професор Стойков, редом с редица комуникационни техники и трикове като стил и поведение, неодоценена е ролята, например, на страха, чрез който може да се опетни публичния образ на политически опонент. Той извежда редица недостатъчно проучени причини и фактори, водещи до имиджови гафове, имиджовите провали, девалвацията и профанацията на политиката, дефицитите в публичната комуникация са една от водещите теми в творчеството на професор Стойков. Той постоянно в своите книги, научно-публицистични статии и медийни изяви проследява метаморфози в политическата комуникация и политическия стил, като диагностицира този сравнително нов тренд – обвързване на политиката с развлечението. Прави го интердисциплинарно, подлага на имиджова и комуникационна дисекция казуси от публичното поведение на редици известни политически фигури. И още, тук колегите отбелязаха редица научно-изследователски личностни качества на професор Стойков. Бих искала само да добавя неговото невероятно чувство за хумор, което личи в неговите изследвания, не само свързани с политиците през погледа на хумора, а и в ежедневното общуване. Да пожелая на добър път на сборника в очакване на следващата книга на професор Стойков, свързана с политически имидж. Благодаря ви, професор Кръстева, за чудесното изказване. Сега, колеги, продължаваме с следващите, които са заявили желания. Доктор Илиев, член на катедра комуникация и аудиовизуална продукция. Заповядайте. Благодаря ви, уважаеми професор Стойков, уважаеми гости. Изключително се радвам, че имам възможността от една страна да съм в сред авторите на този сборник и да разкрия една част, която става по в сянка с оглед на всички постижения, които има професор Стойков в професионалния си път.
Моят текст е вдъхновен от една статия на уважаваната от мен Валерия Велева, Любомир Стойков на 70, знак за класа, професионализъм и ултимативна естетика. Това, което ни свърза с него, е нашия роден град, Стара Загора. Нещо, което така обуславя неговия път. В моят текст аз разказвам кармата, съдбата, всички негови предшественици в рода му, които предопределят неговия път, посоката, по която той поема. И имам едно обещание, което заявявам сега тук пред пълната аудитория. Неговото голямо желание е в родния му град да има музей на модата. И това са всички стъпки, които аз поемам, тъй като той много пъти ми го е заявявал и като мой гост в телевизионни студия, в интервюта, че иска наистина целият негов път да бъде събран в един такъв музей. Използвам тази аудитория, че ще намерим всички начини и способи да сбъднем тази негова мечта и да съберем всичко това, за което той мечтае, в една такава експозиция, в едно място, което да продължи всички негови традиции. Изключителна чест за мен е той да бъде и мой приятел, мой коректив в работата с студентите, в професионалната ми работа като журналист, защото такива хора са малко и ние можем всеки ден да се учим от тях. Благодаря ви с голяма признателност за всички. Да. Колеги, продължаваме с следващият колега, доцент Милена Цветкова, комуникация и аудиовизуална продукция, катедра. Заповядайте, доцент Цветкова. Моля да съм последна. Благодаря. Чест, привилегия, удоволствие да говорим, да се съберем за 30-тия рожден ден на професор Любомир Стойков. Нито една книга не е написала още, надяваме се да се стегне, да си завърши поне дисертацията. Това, което мога да кажа като мост от новината, произлязла от устата на друг млад вече доктор, главен асистент Благовест Илиев, е фразата на ония американски конгресмен, че само палячо може да срине хамбар, но само дърводелец може да го издигне. И си издигаме, и ние издигаме за вас, и вие ще издигате за нас. И накрая само да кажа как се заслужаваме заплатите и пенсиите. Тук се мерим, трябва да отчетем и малко числа, малко статистика за ордена, разбира се, който носи наградите си професор Стойков. Има и количествени основания и това се следи от международните бази данни, международните платформи, наукометричните, които хем не ги обичаме, хем обаче трябва да знаем, че с тях получаваме обективна видимост. И към днешна дата професор Любомир Стойков е на 23-то място от учените, български учени в света, в сферата на медиа, бизнес и комуникации. На 17-то място в УНСС, от учените на УНСС. Те също са много световно известни. И на първо място от учените в УНСС изобщо сферата на медиите и комуникациите, в които влиза и целият нашия факултет. Няма как да ви настигнем скоро, професоре. Благодаря на всички. И така, уважаеми колеги, сега преминаваме към следващият желаещ да сподели свои наблюдения, свои впечатления. Госпожа Валерия Велева, заповядайте, госпожо Велева. Уважаеми професор Стойков, уважаема аудитория, тук се казаха толкова прекрасни думи, толкова истини, толкова неща за любимият на всички вас и на всички нас приятел и професор. И продължавам от думите. Има нещо, което не се каза и затова си позволих да поискам думата. Оценката на професор Стойков за дадено събитие и за дадена личност и нейното присъствие в обществения живот е знак за качество. Ако професор Стойков ви каже, че вашето събитие се е случило, то значи се е случило. Ако професор Стойков каже на един политик,
че той се държи както трябва и е облечен както трябва, то това е знак, че то точно така трябва да бъде. Това нещо си го извоювал сам във всичките тези години и тази книга, този сборник е доказателство именно за това. Освен всичко това, че той е създал цяла плеяда след себе си журналисти, освен всичко, че той е създал няколко програми за развитието на модата, професор Стойков е щемпала за качество, за стил на присъствие на българите в обществения живот. И това е страшно силно като признание. Благодаря ви за това, че ви има и че ни създавате този стил за живот и за присъствие, и за живота, и за качество. Така че благодаря ви. Валерия Велева. Уважаеми гости, колеги, както знаем и от книгите на професор Стойков, публичността може да бъде и официална, може да бъде и неофициална, така че сега, след чудесните думи, които чухме, предлагам да преминем към неофициалната част на нашите обсъждания. В 29-та зала, малко по-надолу по коридора, имаме възможност да изпием по чаша вино и да продължим интересните разговори и обсъждания. Заедно с това напомням, че веднага пред аудиторията може да закупите книгата, тези от вас, на които все още не притежават това важно съчинение. Благодаря на всички. Продължаваме в неформална обстановка. Аплодисменти. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all